Първо искам да благодаря на всички райдери, на цялата публика и въобще на всички замесени в цялото това нещо, че отдадоха своето време и своите усилия за това събитие днес да се случи. Чеш моето момче, за да се снимаш, дава те по телевизора. Майка ми голяма, трябва да покахнеш малко. Тук още е финишера, организационната съседание. Опа, канала ти за наземните. Момчета, внимайте се с това шампанско, че на тази възраст знаете как. Днеска Миланката е карал само с 750 и затова е трети. Миланка, мисля, че скоро ще трябва да ходиш на едно диско. Чакайте, къде тръгнахте, бе? Обща снимка с останалите наградени. Айде обратно. Срамнявате! Това ми се разлъжда, бе! Горила? Да. Патентован, бе. Здравейте, приятели! Казвам се Милан Димов и състезавам за отбора на Raiders United. Тази година за мен беше много успешна и се надявам следващата да бъде още по-успешна. Пожелавам го и на вас! Весели празници! Здравейте, казвам се Виктория Гончева. Аз съм Росен Ковачев. Килограмите искаме да ви пожелаем. Весело посрещане на празниците и новата година. Успешен сезон 2018. Здравейте, аз съм Ники Георгиев от отбора на Porto NT. Искам да ви кажа, че тази година за мен мина много успешно. Пожелавам и на вас същия успех и искам да ви честитя новогодишните и коледни празници. Чао! Здравейте! Аз съм Николай Желев и съм треньор в най-добрия отбор по ниско поездене в България. Шорен Венес! Искам да ви пожелая весела Коледа и щастлива нова година! Здравейте, аз съм Димитър Мазнейков от клуб Vivo. Пожелавам ви весели празници и успешна нова година. Без аварийно каране и много победи.
Сега от тук как се минава, що се минава. Bro!
Това беше всичко за тази година. Една година ни спомням с много емоции и прекрасни моменти, и то благодарение на вас. Хората, без чиято подкрепа и помощ нямаше как да се случат тези проекти. За предстоящите коледни годишни празници искам да ви пожелая много здраве, много щастие, много късмет, още повече оптимизъм, още повече победи, още повече хъс, още повече отворни бутилки шампанско и, разбира се, без никакви контузии. Още веднъж благодаря, че станахте главни герои в моите проекти. До скоро виждане и до нови трасета през 2018 година. Довиждане! Какво ще кажете по въпроса за кефтета и кебапчетата? Много хубаво. Не знам кой ги е произвел, ама искам да му стисна ръката. Що писаш ти, бе? Ти зарежеш, ти да не си салата, бе. Добре! Значи аз сега, който е расло в пръста, не го ям. Всичко, що е расло на кокоса, яди. Добре, Батничо! Продължаваме да режим. Ще стане кормил до края на състезанието. Пожелавам ви весела Коледа, успешна нова година и... Весело посрещане на празниците и новата година. Успешен сезон.